Така, продължаваме от останалата част от темите в днешното издание на преданието Гласът на Петрич. Както ви обещах в началото на днешното издание, ще маркираме и скандалите, които белязаха днешното заседание на Общински съвет Петрич. Едното е с запазната марка на ВМРО. ВМРО започва да събира подписка за излизане на община Петрич от ВИК асоциацията. Мотивът, представен на днешната сесия от съветника Стоян Божинов, който е лидер на ВМРО, е двойно увеличената цена на питейната вода. Изненадващо кмета Димитър Бръчков се съгласи, че е редно да се направи дебат по темата. Другото, което е с адрес Петрич и специално тук общинските съветници, не по-малко изненадващо е съветникът Георги Стилков поиска да бъде разпусната комисията, през която минават молбите на петричани за помощи от общината. Драми настъпиха от едно такова решение, едно такова предложение. Имаше караници на заседанието на Общинския съвет. Потърсихме, разбира се, мнението на господин Георги Стоилков да коментира този скандал и пред камерата на телевизия БАЦ. Колеги, дайте знак, има ли готовност да излъчим този репортаж? Да, сега разбирам от колегите, че имаме готовност. Моля, колеги, видео. Господин Стоилко, вие бяхте един от най-активните днеска на заседанието на Общински съвет по една чувствителна тема, да ни вкарате в подробности. Значи присъствах на комисията по здравеопазване и мисля, че за мен помощите, еднократните помощи не се раздават правомерно. Раздават се всяка година на едни и същи хора. А на хора, които чакат с години, молбите има около 1500 молби, които не са пипнати с години наред. И тези молби, които днес трябваше да бъдат приети, са на едни и същи хора от Общинския съвет, от селски кметове и от администрация, както казах и по време на сесията. Какво показвате тук с тях? Значи това са... След аз присъствах на цялата комисия. И преди сесията? Преди сесията, да. Присъствах на цялата комисия по здравоопазване. Там не можахте ли да го изясните, това казвам? Значи, аз не съм член на комисията. Просто бях присъстващ. Да. Значи, на комисията съгласуваха пари пак по тея молби на наш човек, така да го кажем. И тук ли има и наши и ваши? Бе? И има, да. Със сигурност. Значи, може да покажем камерата, камерата може да го снима. Значи, виждате ли това нещо? Гласуваха пари 300 лева. 500 пише. После, след няколко дни, поправено на 500. Да. 300 лева. След поправено на 400. Дни, поправено на 400. 100 лева. След поправено... няколко дни, поправено на 200 лева. 200 на 300 и така нататък и така нататък. Много съм развълнуван заради това нещо, защото моето уважение към доктор Френгов, той му обвини по микрофона, че хората чакат помощи, аз съм удължил точката. И че все едно аз не искам помощи, напротив, всеки един човек от тея, които са пуснали молби, заслужават помощи. Обаче, нека да започнем тая година с тея, които не са взели миналата година. Това е моето мнение. А ние започваме пак с същите хора. С нашия човек. И вие искате сега тези молби да бъдат разгледани в прокуратурата, да се разбере истината, така ли? Ами, той доктор Френгов каза, че той на втората комисия, аз не знам по какъв повод, значи минава комисията, има около 10-15 човека, включително зрители от общински съветници, присъстващи, и комисията, не знам по какъв повод, общинският председател е назначил втора комисия на следващия ден. Без да знаят другите. Без да знаем другите. Те имаме емейли в почтата, обаче аз като знам, че е минала комисията, за какво трябва. И то доктор Френгов, за да защити изглежда някого, защото аз съм почти сигурен, че той не го е поправил. А и как може комисия, примерно аз питах тук един-двама човека от комисията... Вие питате в качество на общински съветник. Вие не сте кой да знае. Които не са присъствали, членове на комисията не са присъствали. Дори доктор Френгов няма право да го направи това нещо. Това нещо, ето, по време на сесията на моето изказване попитах адвокат Иво Стефанов дали
е нормално това нещо или да законообразно. Той ми каза пред всички ни, пред вас, каза, че няма такова нещо. И сега това отива в прокуратурата, така ли? Еми това не е мое предложение, това мисля, че е на Стоян Божинов. От тук нататък... Стоян Божинов от ВМРО. Да, от тук нататък вече той на следващата комисия по здравеопазване пак ще присъствам и ще настоявам. Пак казвам, с всички хора с молби заслужават пари. Обаче и те, които искат да вземат тая година, аз мисля, че ако им се обясни на хората, че има хора, които от 4 години повече се нуждаят от тех и не са вземали, и те ще са съгласни. Казах, има нуждаещи се и още по-нуждаещи се. Това не го гледат на комисията. Гледат, примерно, еди кой си съветник, блъска пред доктор Френгов неговите 5-6 молби, на неговите 5-6 хора, доктор Френгов, моето уважение е пак към него, той е наивен човек, не го интересува, гледа тел, гледа решения, иск за това колко, 200 лева, добре, 200 лева, за това колко, 300 лева, 300 лева, добре. Така, то като пазар това, като точно, бит пазар. Не, то по принцип винаги е било така. Обаче аз съм много развълнуван, че след като се взеха тези решения за тези пари, кой го поправи и има ли въобще право?